така, както виждате, аз съм Кристиано Роналдо. Имам нова по-здрава диамантена броня. И както виждате, ще играя в нов свят. Спарта! И както виждате, от това, както се казва клипа, се казва Майнкрафт оцеляване. И точно тук ще ви покажа, ето това е една планина. Как да оцелявате и ще има тази поредица е нова. Така, сега да ви разведа. Това е просто една обикновена планина, вътре има пещера. И ето. От тук влизаме в моята малка стаечка. И ето, виждаме тук честове, в един още няма нищо, защото аз наскоро почнах да го играя. И в този свят само ще ви покажа новото, което ще правя. Ето тук. Другото имам си тоалетна. Ето я. И така. Тук най-якото е, че може да се копае доста надълбоко мини. И аз направих една. Копах я доста дълго време. Но както виждате, ето от тук, ето до там е доста копаене. И сега леко ще ви покажа, ето осветил съм с торчове, за да може... тук съм пропуснал. За да може да се вижда всичко, ама и тук нещо не съм ето и така. Къде беше ето? Сега ето тук, като застанеме, е края на всичкото копаене, защото ето като разрешим едно блокче, края на Майнкрафт. И така, тук имаше лава и стана нещо такова. Тази мина спечелих доста нещо.